Отново група нелегални мигранти се опитала да влезе в България. Този път 62-мата бежанци са заловени на границата с Гърция, край Свиленград. Мигрантите са засечени с термовизионни устройства. След като видели граничните патрули, те се върнали обратно. През изминалото денонощие граничните полицаи са спрели над 200 мигранти, идващи от Гърция. Други 150 чужди граждани са хванати на българо-турската граница. А иначе днес и последните мигранти, заловени в събота на гръцката граница, са върнати обратно, каза Бойко Борисов преди началото на правителственото заседание. Служителите на френските железници отново излизат на протест. Те настояват за по-добро заплащане и условия на труд. Другите стачки в страната срещу трудовата реформа също продължават. 9 дни преди началото на Европейското първенство по футбол във Франция, напрежението в страната расте. За 8-ми път от началото на март служителите на френските национални железници обявиха стачка. Затруднено е движението по големите железопътни линии. Много влакове от Париж за предградията са отменени. Френският президент Франсуа Оланд категорично отказа да оттегли проекта закона за спорната трудова реформа, която улеснява уволняването и наемането на работници. Утре се очаква работещите в градския транспорт също да бойкотират работните си места. По повод 1 юни, Международния ден на детето, за поредна година се проведе празника Детство мое. Ще ми отговорите ли? Честит празник! Разнообразни игри, гатанки, изобили от изненади, награди бе подготвил Детския център за култура и изкуство. В проявата взеха участие талантливите деца от всички формации на Детския център. Освен с игри и гатанки, децата се забавляваха с музикални и танцови изпълнения. Празника Детство мое го организираме всяка година във връзка с Международния ден на детето 1 юни. Естествено, че на този ден децата трябва да се веселят, да празнуват и да запомнят един хубав празник от тяхното детство. Това детство трябва да е щастливо и свързано с такива мили, емоционални спомени. Да отправите едно пожелание към децата? Ами разбира се, най-вече да са здрави и да бъдат много обичани и разбира се да имат едно много щастливо детство. Централната градска част бе препълнена от шарени балони, лакомства, играшки, лъчезарни и изпълнени с еуфория деца по случай 1 юни. Радваш ли се, че днес е 1 юни? Ми да. А забавляваш ли се? Да, забавлявам се. Радваме се, защото тогава родителите ни позволяват да ни купуват ни подаръци. Не само заради подаръците, но и заради това. И се забавляваме, ходим на разни неща, прекарваме се добре. Да, много. Много е хубаво. Но, много се веселим. Най-радостни и усмихнати бяха малките палавници. Пожелаваме им да са здрави и весели, детството им да е пълно с незабравими моменти и мигове. Туристическо дружество Приста отбеляза Денят на детето с петобойна висяща спортна площадка. За поредна година туристическо дружество Приста организира атракцион по случай 1 юни, празника на детето. В надпреварата бяха включени алпийска стълбичка, въжен мост, висящи стъпала, махало и въжен тролей. Регламентът на спортната проява беше бързо и без грешки преминаване на препятствията за най-кратко време. Всички участници на възраст от 5 до 15 години бяха обезопасени със специално алпинистко оборудване. Имаме пещерни и алпинистки елементи, които използваме от пещерняците и алпинистите, като тролей, въжен мост, стълбичка алпийска, от този род неща, които се преминават с осигуровка. Задължително всяко едно дете му закачваме допълнителна осигуровка, каквато ползваме и възрастните. Тоест, дори да се изпусне, детето увисва на обезопасено съоръжение. Туристическото дружество предлага занимания за деца, ученици и възрастни, свързани с туризма, алпинизма и пещерното дело. Заниманията включват няколко вида туристическа дейност. Най-обикновената пешеходен туризъм, свързан с екскурзионни летувания, ходене в близките хижи край Русе и в планината.
Следващата група са приключенски туризъм. Там вече имаме съчетание от няколко вида туризъм с лодки по реката или по язовири, малко на въжета и специализирания съвсем алпинизъм и пещерно дело. Атракционът, организиран за Деня на детето, е първото събитие от проекта «Русенци спортуват сред природата във въздуха на скалите по реката», реализиран в рамките на кампанията «Русе – Европейски град на спорта 2016» с подкрепата на Община Русе. Състезанието ще се повтори на 2 юли на Кея и на 27 септември на Хижа Здравец по повод Международния ден на туризма. Майките на деца с увреждания от Силистра избраха интересен начин да отбележат 1 юни. Те протестираха с плюшени играчки и за час блокираха централното кръстовище в града. Това е пореден протест на майките на деца с увреждания в Силистра от началото на годината до сега. И всеки път исканията са едни и същи. Искаме да имаме стабилни доходи, да бъдем приравнени към приемните родители и да ни кандидатстваме всяка година за личен асистент. Есенгюл Мехмет е майка на две деца с аутизъм. За разлика от другите родители, тя и съпругът ѝ имат възможността да работят, докато децата ползват услугите на дневен център. Всяка сутрин тя става в 4 часа, за да отиде на работа и да подсигури средства за рехабилитация. Според нея обаче трябва да има регистър на децата и лицата с увреждания. Наши изисквания са за статут на приемни родители. Защото един приемен родител за едно чуждо дете, което гледа, не че има нещо против тях, получава минималната заплата и плюс общи допълнителни доходи, които възлизат на 700 лева. А ние, за да отгледаме собствените си деца, отиваме и просим. След себе си протестиращите оставиха плюшени играчки. Така както колите ще минат върху играчките, така държавата и в частност институциите погазват нас и правата на нашите деца. Ако доскоро тези майки все още вярваха, че ще бъдат чути, надеждата им постепенно вече гасне. Днес нито един представител на местната или държавната власт не показа съпричастност. Като родители, те не искат много, не искат екстри, не искат и да просят. Искат само възможност да се грижат за децата си. Рибата в река Дунав намалява с всяка изминала година, оплакват се рибарите от Русе. Причината според тях е замърсяването от нерегламентирано изхвърляне на отпадъци в реката. С откриването на сезона днес водичарите се радваха на добър улов. Иван Дилгеров от Русе е дългогодишен рибар. С нетърпение очаква края на забраната за улов. Предпочита водите на Дунав да хвърли въдицата си заради различните видове риба, които се срещат в реката. Признава обаче, че замърсяванията от корабите оказват сериозно влияние върху риболова. Има риби, които изобщо ги няма, на времето ги имало. Чига, например, не се среща. А другите риби популацията ми намалява многократно и всичкото от замърсяване. Повишаването на нивото на Дунав също влияе негативно на риболова, тъй като водата носи клони, а понякога и цели дървета по течението. Макар че водният стоеж в момента при Русе спада, в горния участък на реката от Видин до Лом нивото се покачва. Замърсяването, че си има, има. Той преди си имаше. Да не забравяме. Забраната за лов на риба във водните обекти над 500 метра обаче остава до 15 юни, а за калкана в Черно море до края на месеца. Това беше всичко от нас. От екипа ни и от мен Ирина Лазарова, спокойна вечер.